Гьоргьовден в Евро село Черничи. А тук виждаме мястото, където се правят курбаните. Ето нашия майстор. Господин Пандурски, който много години наред приготвя вкусните курбани. Здравей, майсторе! Здрасти! Какво става? Върви ли работата? Всичко е на 6. Браво! Курбанчите са почти готови, курбанчетата. А тук какво правиме? Тук за пръшката трябва да направим сега. Браво, браво, браво. А, за пръшката да направим. Тя как се прави? С кромит лук, мазнинка? Мазнинка, кромит, брашнице, червен пипер. Та не го манджата. Червен пипер накрая се слага. Да, да не прегори. Да, да не прегори, да не стане горчива манджата. Да. А като подправки, майсторе, какво поставяш? Подправки на курбано най-варвира джоджана. Джоджинчето. Хубав аромат ти прави и старата мерудия. Много вкусна става курбанчето. Да. Макдоносът не го прави толкова вкусен курбана, колко джоджан го прави вкусен курбан. Да, да, да. Това е количество за 4 голями? 3 казана вода. Един е вода за дима да се мие. А, за топла вода, да. Топла вода, значи, да може, трябва се казана да мие, курбан. Да е чиста, топла, да се доли е манджата, ако трябва се наложи. Да. Да, как ви е удобно така на дробете, Елянка. А с какво месо се прави, майсторе, курбанът? Курбанчетата са с агнешко месо. Млади агнето, убави. По 25 кила агнатата деха. То се прави курбана заедно с дреболиите и месото. Да. На едно место се слага, не се слага по-отделно супа, се гости. Както миналите години супа и отделно не, курбан? Не, така, курбанчето е... А тук е на общо? Тук е на общо, на едно месо. На Гьоргьовден. Малко спасение, къде да идем. Майсторе, непрекъснато ли бъркаш? То се бърка, понеже оризето, да не загори оризето. А оризето, сложил ли си го вече, или? Да залепиме, да. А, да, ето като бръкна. Това се прави за пръшката вече. Като бръкне се вижда и ориза. Затова трябва да се бърка. Да не ни залепне самото курбанчето. Да, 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 да. Браво, майсторе! Ако ти трябва нещо бъркачо... Боян Пандурски. Запомнете, това е нашия майстор. А тук виждаме и Байспаско, който помага на Боян Пандурски. А търлен пипер? Майсторе, сега какво слагаме? Още е ранко. Още ли е ранко? Добре. Да се бърка, иначе ще загори курбанчето. Така, ти си на хлопца. Какво правим сега? Червения пипер. Да ставим лу манджата. Червения пипер поставяме, добре. В запръшката. Целият ли пакет, майстор, не слагаш? Целото пакет за 3 казани. Да. Отцветява се вече. Дай другата кръпа, къде е. Така, разкова само да стапиш на сам. Дай сега по-насам. Сега вече поставяме готовата запръшка и овкусяваме трите казана. Сам?
Е, такова е, щом си помощник, така ти е. Дим в очите непрекъснато, но няма начин. Дай да сам. Е, така стават вкусните курбани в Евросело Чернич. И накрая разбъркваме, майсторе. Истори. Да, готови сме всички. И още колко време трябва да повари с запръшката, майсторе? Няма, почти няма 10 минути и го вадим вече. Добре, значи приключваме с готвенето на курбаните в Евросело Чернич. Майстор беше Боян Пандурски. Или